И здравейте хора, аз съм Итака Проц и днес ще ви кажа в този клип за предишния ми клип, който ви питах от коя игра искате да снимаме. Това са игрите. Разбира се, не ми се снима на Pokemon Go, защото в смисъл няма да игра, така че като обхванете всички други без мастера, защото това не е игра. Но както и да е, без значение. И да, горе-долу това е. Искам само да ви кажа, да пишете в коментарите не на този клип, а на миналия клип, който аз ви питах за играта, защото забравих да го допълна в стария. Също така, разбира се, ще продължим поредицата на Майнкрафт къща в гъба, втората поредица и най-важното, най-очакваното, ще направим втора част и плюс трейлър на Outlast в изоставеното училище, втора част. Очаквайте скоро, абонирайте се и за сега чао!